Здравейте, драги зрители! Отново е сряда и отново сте с предаването Часът на свободата и мен Владимир Дончев. Моят партньор Георги Хаджипетров отсъства днес и затова съм се възползвал от възможността да поканя двама събеседника. Това са две прекрасни млади дами. Добромира Костова, която е общински съветник, и Невена Пачеджиева, която е ландшафтен архитект. Направо ще започнем разговора с тях, тъй като темата, по която ще говорим, е голяма и вълнува като цяло много пловдивската, а въобще и българската общественост. Тя е свързана с екологията и специално зелената система на града, опазването на въздуха и водата на град Пловдив и въобще на страната. Ще започнем с Добромира Костова, която като общински съветник е вносител на едно много интересно предложение. Автор, по-скоро двете мои гостинки са авторки на това предложение и са в комуникация с кмета Здравко Димитров за евентуално създаване на дирекция Зелена система на града. Добромира, какво ви накара да подготвите такова предложение? Каква беше идеята и каква е като цяло идеята за създаване на такава дирекция? Здравейте, здравейте на вас и на зрителите на Пловдивска обществена телевизия. Не мога точно да се нарича автор на това предложение, защото аз искам изцяло да дам авторството на експертите, на специалистите по зелената система, които са ландшафтните архитекти, в случая Съюза на ландшафтните архитекти. Това е една тяхна идея, която ние като общински съветници от Демократична България сме подкрепили и сме подкрепили от години насам, тъй като ние не се сблъскваме за първи път с тази тематика. Ние сме постоянно в разговор и с браншовите организации, и с специалистите, и с неправителствени организации, и гражданите на град Пловдив точно по тази тема. И това нещо от години е основна тема за доброто на града. И ето сега вече със започването на нашия мандат, ние от нашата група, от Демократична България, пожелахме, ако можем по някакъв начин да съдействаме това тяхно предложение, предложението на Съюза на ландшафтните архитекти, да се осъществи. Ние го припознаваме това предложение като изключително работещо, като нещо, което ще подобри положението в града ни, защото трябва да сме наясно, че положението е малко или много, можем да го наречем, трагично. Трагично е, защото от едно предписание, за да можем да дишаме, най-просто казано, нали, аз много често се налага да го повтарям това, но явно хората го забравят, защото става въпрос за елементарна биология, учебника от 6-8 клас. Ние не можем да дишаме, ако няма дървета, които да произвеждат кислород. Най-просто казано. Дърветата в Пловдив, зелената система в Пловдив изчезва. От 20 квадратни метра, 22 квадратни метра, което е здравословното предписание, което трябва да се полагат на човек от населението, за да можем да сме сигурни, че този човек ще получава достатъчно кислород, за да е здрав, за да е жив. В момента положението е такова, че в Пловдив средното е 11,7 и това е по-стария общ устройствен план. Точно. Значи повече от два пъти е намаляло минимума, който всеки един гражданин на града трябва да има, за да е здрав, и отделно продължава да намалява. В момента райони като Южен, положението е трагично. Там говорим за 4 квадратни метра на човек от населението. И можете да си представите това какво отношение има към чистотата на въздуха, най-вече и здравето на хората. И това нещо, ние сме на мнение, че трябва да се прекрати, трябва да се вземат изключително голям брой мерки, да се справим с този проблем, не да намаляват зелените площи, а драстично да се увеличават. И като първа крачка към това светло бъдеще, което ние го виждаме, е точно създаването на такава дирекция зелена система, такава дирекция, каквато в Пловдив няма към момента. Това е единственият голям град в България, който няма такава дирекция. В София има ли? В София има, в Бургас има, във Варна има. А в Пловдив не можем да кажем, че ние имаме хора, специалисти към община Пловдив, които работят заедно, организирано,
експертно. По проблемите с зелената система. Защо аз не на тебе искам да те питам като експерт и като ландшафтен архитект, защо се е стигнало до това драстично намаление на количеството на зелена площ, така да се кажем, на човек от града. Защо? Заради как се случи това? Незаконното застрояване, а и не само незаконно, в повечето случаи очевидно е законно, защото ЗУТ позволява едни параметри, които съвсем не са адекватни за ситуацията в момента в градовете в България. Едно застрояване, което е над допустимите височини, Кота Курнис много често е дострояван с още 1, 2, 3 етажа. Не се следи дали има озеленяване към всяка сграда, което е задължително, около 40% от площта на имота. Като това озеленяване трябва да се следи следващите 5 години дали се е реализирало. Тоест дали то е оцеляло и дали всъщност не са били едни туи в едни кашпи, които не, туи... Могат да се преместят. Знаете, преместят. Дали се местят на следващия обект, на последващия и... Завинаги. Аз ще възпредя секунда, защото някой звъни много усилено. Ще му дам думата на този зрител да видя. Здравейте, в ефир сте. Здравейте. Момент да изключа. Сега, обаждам се от Мария Луиза 23. Може би това адреса няма да ви говори нищо. Ще ви кажа срещу Света Петка черквата. Си построи една сграда на едни хора, които още имат много пари. Да. И това, което казват вашите гости, е потвърждение на безхаберието, когато един проект се изготвя, да има от тези специалисти, които вие тук сте поканили. Може да си представите, нашия блок е на 18-20 метра отстояние от бордюра, а този, който го построиха... Е на 2-3 метра. Бизнес града ли е, какво се е Света Петка? Говори се, че било хотел. 4 метра. Взела е от съществувата улица 4 метра и съм сигурен, че дърветата от градинката, които пречат на сградата, ще бъдат и те изсечени, макар че са достолепна възраст. Така че, каква е ролята на този ландшафен архитект? Защото аз едно време съм контактувал с архитект Патрик. Той беше архитект. Сградите обаче толкова се съобразяваше с тези ландшафтни архитекти, че нагажа, че сградата спрямо обкръжаващата среда, а не обратното. И аз много ще се радвам, ако те в тези проекти, които са изработили да посочат, кои са се наложили над архитектите. Просто тяхната професия е тази, която дава човешки образ на сградата. А всичко друго, което се бойди с тези стъкла, с тези високи сгради, които на неподходящи места, просто ме отекчава, ние ми обаче ме дразни и макар да живея в един мегаполис, който, както казах, ти няма и време да се диша. А пък това, което се прави в момента, сигурно се прави с много пари и не се зачита тяхната професия, която аз уважавам дълбоко. Григоров се казва. Да. Мога да дам много примери за Штайгата, за това, за онова, които са извън всякаква критика. За площада турнаха едни дървета високи, обаче основната част е подветрена. Какво да ви кажа? Изобщо тази професия се подчинява. Пренебрегва. Благодаря ви, че сте показали тези хора. Благодаря ви, господин Григоров. Темата действително е много интересна. Примерите, които даде нашия зрител, са изключително много в града, но действително там се появи срещу Света Петка един огромен мастодонт. Говори се, че щял да бъде хотел или някаква сграда така с смесено предназначение. Той е чучнат до самата градинка, практически е притиснал градинката и тя вече се появява в сянката на сградата, който ще създаде проблем вероятно и на самите дървета и на растителността. Тя самата градинка губи своя смисъл, притисната там от тази сграда. За съжаление всичко това получава своите разрешения, но вероятно именно заради липсата на
специфичен орган, специфична дирекция, която да се занимава с управление на зелената система, се случват подобни девиации. Точно, да. Точно за това става въпрос. Става въпрос, че ние от години го наблюдаваме този проблем, с който господинът говори. То не е само тази сграда, то е почти всяка сграда в града, новостроящата се и не само. А не се обръща внимание на растителността, не се обръща внимание на дърветата. Изсичат се дърветата. Няма ги хората, които да са там в общината, които реално да се борят за тези дървета. Ние като едни външни хора, значи доскоро аз и сега съм външен човек към общината, аз съм в общински съвет реално, но ние до сега за всяко едно отсечено дърво трябва да даваме, да искаме поздои. Питане е защо дървото е било отсечено, разбирате ли? Кой е издал заповедта, на базата на какво е издадена тази заповед? Ние тази връзка с хората, тази връзка с дирекцията, която отговаря за строителството, точно тя липсва и затова те излизат с предложението такава зелена система, дирекция зелена система да бъде точно към строителството, а не към екология, не към друг отдел, не към друга дирекция, точно строителството. Аз имам въпрос чисто практически за нашите зрители. Значи и в момента се секат дървета, окастрят се безобразно. Всъщност аз това повече от публикациите на Невена вече го научих. Аз не знаех точно как, но ми преше впечатление, че много дървета се окастрят по начин, по който те след това боледуват и загиват. И загиват. Кой го върши това нещо и кой носи отговорността? Добре е малко да разчепкаме проблема и добре е да имаме и примери за подобно неудачна практика. Ако можеш да ми разкажеш нещо по това въпрос. Примери много. Да, добре е, защото тези примери, когато ние медиите ги посочваме, в крайна сметка управляващите вече, когато ги изкараме в света на светлината на прожекторите, малко имат едно на ум. Добре е тези неща да се повтарят непрекъснато и да се казват, други медии ги виждат, препубликуват ги и не бива да ги прощаваме. Тези неща трябва да се казват. Аз живея в самия център на града, на улица Густав Айгант. Мястото, което е собственост на моята фамилия е там. Всъщност ние сме собственици от 125 години на това място. Прадядо ми е купил място, като сме се преместили от Куприщица. Там има и ни големи липи, страхотни. Страдат, обаче крепим ги все още. Да. Мило ми е там. Обаче това, което се случи на Йосиф Шнитер, всеки път, като мина по Йосиф Шнитер от малката бензиностанция, която я ликвидираха към Кино Космос, сърцето ми се обръща заради това, че фактически горната част на Йосиф Шнитер от Преслав нагоре загина. Тя в момента през лятото е напича ужасно слънце. Точно за това става въпрос, че говорихме за това, кой носи отговорност. Отговорността в случая е много комплексна и това е нещо, което най-много, най-лесно с него може да се измият ръцете. В случая, в момента, отдел екология разрешава отсичането, санитарната резидба на дърветата в града. Там работят еколози, зоолози, филолози, хора, които... Строителни инженери. И няма нито един ландшафтен архитект, няма нито един инженер по озеленяване, арборист. Няма нито един арборист, няма хора с сертификати, които да са учили за дърветата и как те трябва да бъдат оформени, за да бъдат пригодни за градската среда. В случая, след като те издадат една заповед, тази заповед се придвижва до паркови градини, паркови градини режат както могат. Дали могат, дали не, понякога съм виждала и добри примери от тях, но най-често на тях им се дават едни поръчки, дървото да бъде окастрено до 8 метра, защото видиш ли над 8 метра става опасно за градската среда. Еми не. Дървото може да бъде опасно и като е 5 метра, може да бъде безопасно и като е 30 метра, ако бъде гледано както трябва, ако бъде обследвано всяка година и наблюдавано. Паркови градини работят, днеска сме на Густав Айгант, утре сме на Каменица, след 3 дена и в същия ден или час, да речем, сме на другия край на града. Те нямат един план график, по който да обхождат улиците и да кастрят, да речем, една цяла улица, след това следващата цяла улица и така да има един регулярен контрол върху тези сухи дървета, сухи клони, хралупи и така нататък. Аз имам чувство, че те действат като някаква пожарна команда, да, нали, някъде ги викат, така. Или там, където някой има връзки и строи сграда, така. Ги викат, за да окастрят съответните дървета. Нека да дадем думата на някои от зрителите.
Слушаме ви, явно темата е интересна. Да, добър ден. Чест и достойнство на тия млади дами, ма те са много заблудени. Не знаят кой носи отговорността в България. Не паркови градини, не Зико, не Дани Каназирева. Отговорността е носи Бог от тиквата, Бойко Борисов. Така че тия млади момичета са много заблудени, кой носи отговорността в Пловдив за паркови градини. Добре, благодаря ви за вметването. Вероятно искате да кажете, че ако трябва някое дърво да бъде окастрено, трябва да се вземе разрешение от министър-председателя. За съжаление, управленската верига в нашата страна малко се поизврати, но чак до дърветата не сме стигнали. Но да продължим. Искам да добавя това, което тя каза. Не само, че разрешенията за отсичането на дърветата се издават от хора, които реално не са точно специалистите, които ще имат капацитета, смисъл и образованието да го кажат, но когато е издадена една заповед, често няма човек от общината, който да наблюдава дали тази заповед се е изпълнена точно. И пример, най-бруталният пример, отсечени 60 дървета в парка зад Санкт-Петербург при издадена заповед за 30. Нали се сещате за какво става въпрос? Няма. Не. Първо издават заповеди, добре, после не ги проследяват. Сега за този случай, защо отсекоха 69? Защо го направиха? Защото може. В България е така. Може би някой решил да се вземе дървесината или не, някой решил да се разчисти. Не, там дървета не са били с ценна дървесина. Там нещата са станали така. Някой е казал, издайте им заповед, идете в почивен ден на 3 март и правете каквото ви харесва. И те са правили каквото им харесва. На тях са им пречили тия дървета, защото тия дървета пречат на инвестиционните намерения, да, там, пречат да, на печеленето на пари и за това се започва една безобразна сеч. Обаче после, когато хората се вдигнаха на протест, на бунт, тогава изведнъж се сетиха да почват с глобите, защо са отсечени 60, а не са отсечени 30. Първото трябва да се почне, защо е издадено разрешение за отсичането на тези 30, нали, на базата на какво обяснете, а след това да тръгваме вече как може при 30 да отсечете 60. И това е постоянно. Аз да, твърда, че е постоянно, от години се занимаваме с тази тема, така е. Слушаме ви. Ало? Слушаме ви. Ало? Да, в ефир сте. Аз искам да внеса яснота в проблема, защото го познавам в дълбочина и в много отношения, господин Дончев, не сте прав. Първо, ще ви кажа следното. Първо, ще почна от това нагоре. В Пловдив са насяти дървета като липите, примерно, като софорите от преди 100 години, които се развиват, стават страшно дебели, кореновата система им се развива нагоре и избутва бордюри, тротуари като крик и разваля пътното платно и тротуара. И дърветата стават, особено липите, стават по 1 метър в диаметър и на тротуар 1,50 не може да мине количка. Значи това е капитална грешка в насаждането на такива сортове, такива породи дървета, които са поредите се развиват нагоре и избутват и смазват бордюри, тротуари и всичко и става тротуарът тясен. Тротуарът трябва да има място да мине поне малко детска количка. Свободно. Така, сега на 50% от количите няма възможност. Така, значи трябва всички тези дървета да се примахнат и да се засеят сортове, които не развиват коренова система нагоре. Има такива около училищни Карнеги, едни малки топчести дървета, такива, които от 20-30 години растат и се си на една големина практика и не повдигат отдолу инфраструктурата. Освен това, тези дървета разрушават канализации, кабели, всичко, обхващат корените, така. Второ, оттам нататък, дървото търси слънце и то и търси нагоре да порасне. Дървото след като надмине кота корниз, то залива покрива с шума, която се запълва улуците и предизвиква течове в покриви, в улуци и вместо да се движи по тръби водата, пада направо отгоре върху гражданите, които преминават. Затова всички дървета трябва да бъдат окастрени до корниз. Така. Второ, трето, дърветата прорастват на страни върху ръчното платно под 45 градуса, което е страшно опасно за по време на зимата, когато падне сняг
и дървета се чупат, падат върху граждани в коли. Така. Обаче, в Пловдив са ежегодишни санитарни сечи за оформяне короната на дърветата. Значи това се казва оформяне на короните и на дърветата според изискванията. В никакъв случай да не са настрани и да има опасност от щупване, в никакъв случай да не са над кота корниз, в никакъв случай да не са сортове, които повдигат бордюри и тротуари. Така. И това нещо не е правено от 50 години. Това се правеше системно всяка пролет. И когато се оформят короните и дървета системно всяка пролет, те не стават такива какви са в момента. Вижте улица Кирил Методи, да видите колко улици, колко дървета са по 45 градуса. И това е защото градини и паркови отиват само по някаква поръчка, изпълняват една поръчка, за която имат заповед, и другата поръчка, другите дървета до това место въобще не ги гледат, макар че те са за подразване. Чудесно, инженер Хаджи Петров, но ще ви прекъсна, тъй като в крайна сметка... Да кажа още едно. Имате още 30 секунди. Има една машина, която е сложена, като разглеждате един въпрос, трябва да се разгледа съществено. Така, има една машина, която реже клоните, уж ги смила на трици, която е изключително бавна, шумна, пречи на гражданите, гори бензин, един човек работи, 4 човека го гледат около тази машина. Тая машина е непроизводителна и само се създава впечатление, че се върши някаква работа. Благодаря ви, инженер Хаджи Петров. Дървета се клонят и се качват на един камион и се изнасят извън града. Окей, продължаваме по темата. Така. Нямаме противоречие с инженер Хаджи Петров, това е бившия кмет на район Централен, преди доста години, мимо Хаджи Петров. Много от нещата, които той каза, са така, действително, правилни са, действително много от дърветата създават такива проблеми по уличната инфраструктура, но те трябва да се решават, според мен, разумно и да се управляват. И своевременно. Да. Да. При дърветата точно, те са живи организми. Ако няма експертна структура, ако която няма хората, е създадена, то няма как учили да може да се работи. Точно. Очевидно, такава структура няма от 30 години и затова да зелената система в Пловдив страда. Точно заради това, наистина, той каза някои верни неща. Софорите днес са избрани без опит. Това не е дърво, което е естествено разпространено в България. Дърво? Софора японика, да речем по Богомило има много такива, по улица Родопи. И наистина те са едни дървета с огромна коренова система, която заема наистина голямо пространство от тротуара и не може да се преминава по този тротуар. Но нека да признаем, че тези тротуари не са ремонтирани откакто те са направени. Друг проблем има, че когато се ремонтират пък тези тротуари, няма кой да прецени кои дървета са за махане, кои са за качествено оформяне. За да може комплексно да бъде направено едно време, комплексно и в един момент една улица цяла да бъде заменена с 30-50% нови дървета, които съвсем скоро ще пораснат и в рамките на 5-10 години бихме могли да заменим и другите и така да нямаме толкова негативен ефект. А какви са дървесните видове, които е най-добре да бъдат препоръчани за град Пловдив? С оглед на климата, с оглед на наличието на подпочвени води и така нататък. Малко по-експертно все пак да... Тези, които са естествено разпространени в покрайнините на Пловдив. Имаме страхотни чинарени гори по край Беласица, всички сме ги виждали, които чинара, мисля, че всички може да се съгласим, че се развива прекрасно в Пловдив, но проблема при него е, че той е много голямо дърво и не става за всяка улица. Имаме копривки, естествено разпространени в Пловдив, различни видове ясени, яворите страдат, брезите страдат. А какво засаждат в момента от градини, паркови? В момента се засаждат, както той каза, топчести дървета, които топчести дървета са като тези по центъра на Пловдив, по главната улица. А по главната улица, тези, които са окрасни. Топчести дървета, да, те са едни сферични и правят само една точкова сянка. Те не правят една рехава, приятна сянка, която да направи един микроклимат върху цялата улица и да има една ажурна сянка върху цялата улица, да нямаме прегряване на асфалта, да нямаме прегряване по фасадите на сградите и оттам те да излъчват върху гражданите, които минават, за да може тези дървета да
наистина да създадат един микроклимат. Те трябва да бъдат ажурни, преуреждани всяка година, ако не всяка година, то през 3, 4, 5, дори когато започне да се прави една такава резидба нормална, резидбите се намалят до около 5 в цялата, през целия живот на дървото, ако бъде адекватно, адекватна на месец. А има ли дървесни видове в Пловдив, които не има мястото в града, които просто са в противоречие с климата и с... Разбира се. Има ли палми? Имаме палми. А за палмите, да, които сега знаем всички как изглеждат. Имаме брези, които страдат от топлия климат. Това са горски дървета, които се развиват в планински климат, с по-влажен въздух, с по-ниски температури. Някои явори също страдат. Има дървета, които просто са пиниите са средиземноморско растение, а в момента ги виждаме в разделителната ивица на булевард Мария Луиза, което е недопустимо. Там също виждаме едни лъжи кипариси, които се използват за жив плет, а те са посадени свободно. Не съм сигурна какво се очаква да се случи. Какво означава свободно? По принцип, за жив плет се насажат растенията редово, за да може след това да започне ново оформяне, да стане като стена. Да, в случая, всяко едно от тези растения, посадено едното е тук, на 3 метра. Още едно на 3 метра. Тоест, то не изпълнява предназначението. То ще няма да има адекватна нито форма, нито функция, но е скъпо. Доста скъпо. Също имаме разделителна ивица на Карловско шосе с индийски люляк. Да, това е едно страхотно растение. Но то първо, че е скъпо, второ, че в разделителна ивица няма да изглежда толкова добре, колкото би трябвало. Оформянето му е скъпо, защото трябва да бъде точно по определен начин, а очевидно от паркови градини не го правят правилно. То повече за пешеходни зони би следвало да се сложи, за акценти, където има декоративни. Да, за акценти. То не може да се прекалява с нещо такова. То трябва да бъде на фон, зелен фон, отпред. То да цъфти прекрасно, защото то цъфти в един малко по-особен момент. То не цъфти на пролет, то цъфти през лятото, когато не всичко цъфти. И е интересно. Но цяла ивица в Карловско шосе, цялото е с... Ще дадем думата пак на някой зрител. Явно темата е интересна. Слушаме ви. Добър ден, господин водещ. Добър ден. Да си кажем, е призир български селени. Всяко отсакано дърво в Пловдив, здраво дърво, е престъпление прямо гражданите на Пловдив. Това искам да кажа на тези млади жени и да защита обратна теза на преждеговорище. При тоталното настъпление на асфалта и на бетона в Пловдив. Вие заставали ли сте лятно време на спирката? Да, ужасно. Всеки търси дърво. Защото разликата между откритото или санкта на дървото е 10 градуса. И представете ли си пред това масово настъпление на бетона и на асфалта, каква жега е и каква лудост е. Зато и моето мнение е следното. Там, където може да се засади дърво. А здраво дърво, което е повдигнало асфалта, ще го търпим, защото то е свързано с години. Не може едно новосъдено дърво да така толкова бързо да порасли, че да върши работата на едно здраво възрастно дърво. Аз съм съгласен с стари дървета, с болни дървета да бъдат махнати. Но да замахнете едно дърво здраво, право, читаво, това е за мен е престъпление. И друго, което да ви кажа, за парк Строй. Парк Строй върши дърводобив. Той не върши санитарна сеч. Елате и вижте дървета като булеварните. Те изглеждат като самоилови войници. Рязани. Така безжалостно рязани. Аз съм животовът, има до мен едно агънце, то ви пей в момента. И когато излизам с овцете и съм си забравял пръчката съм си забравял и минавам покрай някой дърво и се чуда каква пръчка да откъсам, да нанеса по-малка рана на дърво. А тези хора са решили да режат. А режат, но това рязане ще доведе до лудост. До лудост. Благодаря ви и за хубавия фон. И на вас. Беше забавно, благодаря.
Аз, ако мога да, към изказването на господина и предишното изказване, идеята, тяхната идея е във всяко едно кметство да има човек, ландшафтен архитект. Значи кметството, в смисъл районното кметство, те си ги познават тротуар по тротуар. Те могат наистина буквално със специалист да разгледат какво се случва. За това става въпрос. И аз така смятам, трябва да бъде индивидуален подход, т.е. трябва да се познава района. Естествено. Да. Мен за това съм и прегърнала тази идея, за това сме прегърнали, нали, всички от нашата група идеята, защото търсим специалист. Ето вижте колко прекрасно говори. Това е човек с образование, човек с знания. Ето такива хора аз искам да виждам във всяко едно кметство, във всяко един район. Този човек, който, нали, вътрешно, като господина, има любовта към дърветата. Искам този човек, нали, смисъл, не конкретно нея, но хора с нейните знания, да се намират по районите, да ходят наистина да виждат. Ето този тротуар е повдигнат. Има начин един тротуар да се оформи така, че хем да може да се минава, хем дървото да е там. Аз много се надявам, преди да дам думата на следващия зрител, моля за търпение, действително кмета Здравко Димитров да види това предаване, за да види какъв интерес сред зрителите предизвиква темата. Слушам ви, имате думата. Ало, добър ден. Добър ден. Ами, искам да направя едно така... То не е като съобщение, а понеже преждеговорившия казваше за дърветата. Да, грехота е да се отсича дърва, пораснало, израснало. Обаче, защо ли дойде да види на мен каква поразия ми е направило на фасадата? Аз кого да съдя сега? Един чинар... Тук са засадени чинари на младежка на колелото. Сеща ти са къде е. Последна спирка на предишната петица тролей. Аха, да. И това нещо с огромен клон, който не се кастри редовно короната на дърветата. Огромният клон ми е забил дупка 40 на 40 в самата ми сграда и ми засяга целия хол и спалнята. И аз редовно прилагам един документ за явление в общината, за да може да, нали, легално да се направя както си е реда, да дойдат да окастрят короната. Обаче това нещо е прав господин Хаджи Петров, че то трябва да се извършва редовно, а не само по заявление. Защо не минават да огледат тия огромни чинари? Поради тази причина, която говорят нашите. До такава степен са повредени, до такава степен е затлачено всичко с шума, че направо имаме страшни течови по покривите. А пък искам да кажа и друго. И гражданите ни са достатъчно съвестни. Тук на колелото едно момче, което е завършило зелено строителство преди години, направи мънинка горичка от дървета, за да може да достигат тия сянки и към блока им, което е на колелото. И какво носеше вода от къщи момчето с тюбики, за да ни такова системата, нали, да водопреносното, поливаше ги, докато израсна всичко, израсна едно като мънинка горичка за сянка. Обаче какъв е смисълът, като тук е обърнато на кучкарник колелото? Непрекъснато са кучета, които разнасят фекалии. Благодаря ви, госпожо. Това е табела от общината, и тази тема ще обсъждаме. Забранено за кучета и пак си има кучета непрекъснато. Да, разбрахме. Благодаря ви. Значи, вижте колко интересна колизия се получава. От една страна хората се вълнуват и се притесняват, се ядосват, че дърветата и растителността прави проблем на фасад. И на мен на къща ми прави проблем. Значи от тези прекрасни липи луците ми непрекъснато се запушват и трябва да ги чиста. И да, ще ги чиста. Клоните, които влизат, нали, над покрива, те също подлежат на урязване, контролиране и така нататък. Въпросът е, че е много малка структура, която се занимава с това нещо. И трябва да чакаш понякога, някои улици подават молби, чакат с години. С години чакат да дойдат да се свърши тая работа. Защото то се идва, затваря се улицата, идва вишка и така нататък. И се кастри едно дърво. Да, и се кастри едно дърво, което е абсурдно разхвърляне на голям ресурс. Да, няма специалист от общината, който да дойде и да прецени, че цялата улица, да речем, трябва да се изчисти. Тази седмица, да, я затваряме или за 1-2 дни, зависи, може да се оправят паркови градини.
и цялата улица се минава една санитарна резидба. Тоест, ако се планира фактически, ефективността ще бъде в пъти по-голяма. В пъти повече. Ти идваш, затваряш движението, кастриш едно дърво, губиш часове наред и цялата тая сила се хвърля за това нещо, вместо да се окастрят, примерно, 10 дървета. Нали, или цялата улица да се, Самата, аз самата съм ръководила структура от 20 души в Асеновград и мога да кажа, че когато имахме поръчение от общината да окастрим цяла улица, тогава нещата вървяха много по-бързо. Когато имахме такива едни аварийни, бързо-бързо, защото нашия човек ни вика да окастрим това неговото дърво, обаче той искал така да го окастрим, по неговия начин, тогава губихме най-много време. Така че проблема, връзката е скъсана в това дали има специалисти, техници на място, може и да са специалисти, обаче когато поръченията им от общината са някому угодни, нещата не вървят добре. Слушаме ви. Ало? Слушаме ви. Позволете ми само да кажа някои данни, които са интересни за зрителите. На времето, и не мога да го изключа в това телевизор, на времето, този Иван Вазов буливарда, имало събеседване, не ами решение на Общинския съвет в Пловдив да се сечат тия чинари. И станал този, който е председател на Общинския съвет, вика, съгласен съм с този, който го предлага, обаче да оставим един. Това го знам историята от архитект Пацев. Това подража Вълчево време ли е било? Моля? По времето на Дража ли е било това? Това е било... Ще ви кажа точно по кое време, защото съм го записал този разказ на Тек Пацев, ама имената не мога сега да си спомня. И казал председателя на Общинския съвет, ще оставим и само едно дърво. И он е казал, аз не съм съгласен, ако ще сечем, ще сечем наред. За Иван Вазов става въпрос. И когато он е го попитал, защо да остави едно дърво, той му отговорил, за да наобесат тези, които ще останат след нас, да наобесат на това дърво наклоните. Това е истински случай, архитект Пацев. А пък иначе, има една книга в студиото, аз съм оставил, на Борис Похалев, който е бил тази специалност за общината. И колкото е направил той, и което пише в тази книга, може би ще бъде полезна на тези млади хора, които са поканени при вас. А пък Юлиан Маринов, доктор Юлиан Маринов, той ми обясняваше какъв е изхода от тези дървета, които повдигат асфалтите и повдигат тротуарите. И решението е да се засажат не наравно с земята, а на кота 1 метър под земята, като отстрани се остава един квадрат с размерите и с дупка в средата на най-големия диаметър, който може да направи дървото. Такъв смисъл да ни падат хората вътре. И тогава той развива корената система на тая дълбочина минус кота 1 метър. Така че технически решения има. Нека не спъваме тези млади хора, които са наели с тази нелека задача, а иначе нека бере срама архитекти не на Кисякова, мисля, че на площада, също старото име червения площад, която служи плоски шадравани, които да намаляват температурата на въздуха в лятно време, която пече. Може да си представите едни струи с един цол тръба нагоре да фърчат и да намалят температурата на площада. Това е толкова смешно и комично, че не го пожелавам на никой град да го има. А иначе всеки знае как се охлажда вода, изпарително охлаждане, на малки струи, нагоре. Благодаря ви. Датки и така нататък. Благодаря ви. Искате ли за площада нещо да говорим? Имаме ли нещо да кажем там? Измери го в Google. Нестинарския площад. Той е болна тема. Нестинарския, да. 10 декара. Плочник. 10 декара. Да, това говорим за над Гладстон, за отпред пред дупката, да, което са новите археологически. Цялото нещо, когато застанете от единия край на площада и погледнете в другия край, хората изглеждат толкова големи. То е плашещо. Духа един вятър,
Лятото печено слънце. Дори сме измислили с няколко мои познати. Лятото да направим един така артистична намеса. Ще пържим яйца, защото ще стане. Да, ще стане. Яйцата ще се изпържат на тези плочки. Имаше ли възможност някакво решение да се намери там? Имаше, разбира се, че... Не беше оставено въобще на ландшафтните архитекти там да си там кажа... Там нямаше в колектива ландшафтни архитекти. Да, при обсъждането в Дома на културата, което беше направено в една малка зала, нали, претъпкана. Въобще по въпроса за озеленяването не чух нито дума. Аз не можах да присъствам, но доколкото разбрах, то не е било обсъждане, то е било представено. Да, то беше представено. Няма смисъл от обсъждане. Беше представено и то беше представено фактически от Санко Драгиев. Да. От изпълнителя. Страхотно. Изпълнителя. Слушаме ви. Здравейте, млади дами, господин Донков. Слушаме. Изслушах всички, обаждащи си, 90% е плява, което казаха, но това си е мое мнение. Шапка свалям на ландшафтния архитект за нещата, които е научил от учебниците, но няма как да ги приложите на практика в града. И това е нещото, което ви спира. Тъй като унищожихте дори и образованието по озеленяване. Колко кадри излизат? Всяка година по 26. За тази дейност. Знаете ли? Еми да, отговаря ви архитект Пачеджива, всяка година по 26. По 26, но къде отиват? Тъй като едно време в Пловдив поставаха поне половината от тези 26 и се включаха активно в поддръжката на зелената система на Пловдив. Може ли да се включа? А сега, нека да си зададе въпроса. Тази градска градина, която така хубаво е окастрище, че ме е срам да мина през нея. Тъй като съм човек свързан с озеленяване, от тук нататък всички неща, които ще направите, трябва по някакъв начин да въведете старите изисквания. Но няма как. Може ли да се представите, защото не мога да разпозная всеки по гласа? Не може да ме разпознаете. Чисто и просто аз не се познавам и няма да си кажа името. Добре, няма проблем. Окей, но, ще получите. Но съм наследник на хора, които разбираха от озеленяване. Благодаря. Така, сега да уточним нещо за нашите зрители. Значи, пред вас са хора, аз съм поканил хора, които искат да променят нещо, но това не са хората, които пряко носят отговорност за състоянието на зелената система на града. Това са хора, които искат да поемат подобна отговорност и да влезнат в управлението по някакъв начин или поне да създадат такава структура. Тези, които носят отговорност за състоянието на зелената система на града, плаченото състояние, не са тук в студиото. Те се намират там, на площада. Нали? На площад Стефан Стамболов. Това да го уточним. Тоест не можем на тях да им носим отговорност, а по-скоро само трябва да ги подкрепяме за тяхните идеи, за да може нещо да се свърши. А сега архитект Пачеджива да отговори за образованието. Нали? Като, да. И за това защо хората не си намират, не се връщат в града ми, защото администрацията не им дава тази възможност, според мен, но имате думата. Тъй като съм преподавател в строителния техникум или професионалната гимназия по архитектура, строителство и геодезия, всяка година обучаваме и излизат 26, дали всички си издържат държавни изпити или не, но като цяло да кажем 20-тина техник-озеленители, които техник-озеленители могат да работят в паркови градини като такива за 800 лева. Дали според вас тези хора ще продължат с това, защото им е много мило за дърветата, или пък ще си намерят някаква съвсем неадекватна работа, която сервитьорки и какво ли още, някои ще взимат много повече пари. Ето тук е много големия въпрос. Някои от тях пък отиват в София да се обучават за ландшафтни архитекти, но след това няма как да се върнат в Пловдив, защото такава структура няма. Те няма къде да работят. В момента в общините всички районни кметства и голяма община работят 4 ландшафтни архитекти. Едната колежка се занимава с как ще бъдат разположени спирките, как ще бъдат разположени масите по край заведенията. Тя не взима никакви решения, свързани с дървета, храсти, цветя или каквото и да било елемент от зелената система.
Да, значи проблемът е доста голям от гледна точка на това, че цялата община естествено трябва някакво преструктуриране да има. Аз това съм го казвала и на кмета си, го спомням на една от сесиите, казах, вие направихте, когато предлагаше новата структура на общината, попитах го, вие направихте ли анализ, звено по звено, всяка длъжност в общината, точно какво изпълнява, има ли как да сме сигурни, че наистина хората, които са в момента там в общината, вършат това, за което са наети, вършат наистина работата, която има нужда от града да бъде свършена. И точно за това, може би, това, което тя казва, 800 лева заплата. А защо не е? Възможно ли двама човека на 800 лева заплата да извършват, може би, работата на един човек? Примерно. Така, и да се създадат условия за специалистите. Сега, за да свършим малко работа с това предаване, защото то е насочено преди всичко към кметската администрация, към общинската администрация и към кмета Здравко Димитров, все пак няма, нека да уточним какво трябва да се случи. Ние не съм ви поканил тук просто пожелателно, а ние всъщност ще окажем натиск върху община Пловдив, за да си свърши работата. Първо, бюджетно как това трябва да се уреди? Какво трябва да се направи? В момента с въпроси, свързани с зелената система, са заети 11 души, но те не са специалисти. Тези 11 души трябва да бъдат специалисти и трябва да бъдат събрани в една дирекция зелена система, която дирекция зелена система да бъде равнопоставена на дирекция строителство, дирекция екология, за да могат да се взимат решения на тяхното адекватни ниво. Решения и при строителството. И трябва да са връзката между екологията и строителството. Нали? Точно, това така. Е важно да се каже. Да. Реално, те, което предлагат, не е нещо, което ще отежни бюджета от гледна точка на това, че в съществуващите в момента 11 щата, те искат да ги обединят. В смисъл, остават си същата местата. Бройка. Значи, те много добре са го помислили. Естествено, ако са повече, още по-добре. Но въпросът е, че те така са го помислили, че бюджетът да не бъде отежнен. Евентуално, много минимално отежняване на бюджета би било този регистр, който те предлага да се създаде, но това ще е изключително минимално. Какъв е този регистр? Всъщност този регистр го има закупен от общината. Ага. Има закупени 6 продукта, мисля, или 7, не съм твърде сигурна, защото това се случи от доста години назад. Регистър на дълготрайната дървесна растителност. Така. Който регистър трябва да бъдат описвани всяка година, трябва да се води къде, колко. Не. Не. Не, няма кой да го поддържа. Няма кой да го поддържа, няма и специалист, който да го разбира. Тази поддръжка може да. Тези хора, като не знаят какви са видовете, те няма как да ги въведат. Точно така, няма как да въведат височина, диаметър на обиколката на стъблото и фитосанитарно състояние, което е най-важното. Защото съвсем скоро... А трябва скоро, експерт всъщност да го прецени и да му постави скоро, диагнозата. Да, съвсем скоро правихме паспортизация на район Северен, където трябваше да опишем абсолютно всички видове от уличното озеленяване. Имаше опасни дървета навсякъде. Ние опасни сме написали, в смисъл? Сухи могат с да сарам, хралупи, да. С хралупи в основата, с хралупи в основата на короната, с цели растения поникнали в тия хралупи. Тези дървета няма кой експерт от община районно кметство Северен или еколог, там всъщност мисля, че е зоолог, да отиде и да прецени, че това дърво би било опасно. И да го махнат, за да сложат на негово място ново дърво. Няма такива хора. Да, дадем думата на някой зрител. Да, но зрителя се изключи след малко. Така, да поговорим за градинките. Настъплението на строителството и на сградите срещу градинките в Пловдив е... То е война. Абсолютно. Какво стана с юбилейния блок? Зад юбилейния блок, да. Това е на 10-15 метра от терасите на хората. В момента вече е изкопана дупката и е залято с бетон и се строи комплекс от 2, 6 и 1, 8 етажни корпуси, огромни блокове, на буквално 10 метра от терасите на хората и на място, което по принцип от новия в момента действащия общ устройствен план на град Пловдив е определено за спорт и атракции. Това е положението към момента. Издадено разрешително за строеж от януари 2019, което видяхме. Започнат строеж края на годината, странно след изборите. Това го казвам съвсем отговорно, което лично мен ми е странно.
И хората просто една сутрин бяха изненадани с едно очертание. Тоест хората се лишиха от градинката. Тази градинка няма, аз съм израснала, точно няма. Там, това си го спомням, дете, там се играе футбол, нали, някой твърда, че е изоставена площ, не е вярно, хората я ползваха. Постоянно, в случай, зад Санкт-Петербург, къде ли не, всяко едно място се завзема. Включвам зрител. Слушам ви. Добър ден. При това младо момиче с очилата, чест и достоинство, има познание, нали, корона, диаметър и така нататък, хубаво. Да, но тя знае ли също какво се изправя? Не знае. Защото те, които са в зелената зона, в Пловдив, са назначени гербаджийска администрация. Халка Берси нямат от нейните познания. Тя може да ги сложи в малкия джоб, това момиче с очилата. Да, ама те усреща. Гербаджийската администрация ще изсипат да иде и това момиченце няма да се развива. Няма кой да изади да се развива на това момиченце. Вижте, ние се опитваме все пак някакъв експертен така, поглед да имаме върху нещата. Политиката е ясна, то предаването и затова... Всъщност, тук има политика и в нашето предаване. Всеки проблем, обществен проблем, който се разглежда и който се поставя за разглеждане, нали, от медиите пред обществото, е политика. Това са зелени политики. Ние за тях говорим. Няма да се откажем, защото имало някаква съпротива, защото имало калинки или защото имало някакъв режим. Всички режими са временни. Режими са временни. Рано или късно те си заминават. Но нашите деца ще останат, нашите внуци ще останат, тепетата ще останат, дърветата ще останат и ние трябва да оставим нещо след себе си. Нали? И затова надеждата ми е в младите хора, аз тази година ставам на 60 години. Но, ако не са тези млади хора, кой ще го поддържа този град? Кой всъщност ще го направи хубаво място за живеене за децата и за внуците ни? Зато и, тъй като нашата аудитория е повече от по-възрастни хора и слушам много така песимистични изказвания често, искам да ви кажа, че не трябва да се отчаиваме. Има кой да поеме щафетата. Просто ние трябва да поставяме проблемите и да ги разискваме, да не се отказваме просто от тях. Да продължаваме нататък напред и да ровим колкото можем повече. Да поговорим малко за въздуха и за зелената система. Въздуха в Пловдив е изключително много запрашен, изключително много замърсен. Каква е връзката между растителността и въздуха? Кажете ми го пак за хората. Елементарни са нещата, но трябва да се повтарят непрекъснато. Хората трябва да разберат, че това е важно и че това е за тях. Връзката между растенията и въздуха е огромна. Дали правят кислород или не, дали улавят въглероден диоксид, но много важно нещо, което правят дърветата, всъщност е да улавят наистина фините прахови частици, също и да преработват тежките метали. Тоест, те са филтри. Те са филтри, но има изследвания, кои видове дървета улавят голямо количество фини прахови частици, има и такива, които не улавят. Дървета с по-мъхести листа правят това много по-добре. С проценти, да речем, една липа, която е сребролистна с мъхести листа или пък брястове, те улавят 60-70% повече от такива, които са с гладки листа, или да речем вечно зелените дървета. Затова при избора на растителност също това нещо трябва да се има предвид. Освен хабитуса, това те колко ще станат високи, широки и така нататък, защото всички тези неща са еднакво важни. Но тези решения трябва да ги вземат специалисти, за да могат да ги вземат адекватно и обосновано. Както казахме, в момента се съдят теменушки, милиони, 3 милиона на година. Да. Теменушки един път на есен, след това 3 милиона на пролет, защото тези цветя не са много годишни. Те се сменят два пъти в годината. По 3 милиона на пролет, 3 милиона на есен, 6 милиона китки. Да, и те се съдят основно там в центъра, в места, където могат да се видят, да радват погледа на туристите и на управляващите. И се поливат, да покажат, че нещо, и се поливат, и се турят, и се прекопават, и обгрижват. А за бройката за това колко на квадратен метър се съдят и колко много повече се слагат вместо необходимите бройки, мисля, че няма смисъл да говоря. Така. Напоследък чувам, че всъщност може би квартала с най-замърсен въздух е Тракия.
има нещо, което е свързано с ветровете, въздушни течения и така нататък. Но Тракия даваше възможност години наред там да се извършва голямо озеленяване. Mm-hmm. То не се случи през годините. Не се случи, да. Като че ли този квартал се самоозеленява по някакъв начин. Mm-hmm. Там между... Да, имаме 5 минути само още до края на предаването. А имаше огромни възможности. Огромни yeah. площи и възможности. Вместо това през годините общината почна да ги разпродава. Застроява. И те се застрояват усилено, без никой да помисли за озеленяване. Градоустройството в Пловдив и не само в Пловдив, в цяла България е оставено на толкова заден план. Нужните зелени площи говорихме в началото. Нужната от зелени площи за широко обществено ползване, които всички ние ходим, за ограничено ползване, такива, които са междублокови градинки, това са за ограничено ползване, те трябва да бъдат облагородени по един много по-специфичен начин, за да може да... Този отдих, който е ежедневния отдих, трябва да се поеме точно тези градинки. В случая те изглеждат пократително зле. Пейките нямат седалки, не се боядисват, да, не се косят. Чисто, да. Чисто човешки, аз нали, не виждам, имаме примерите от други градове, имаме пример от други градове, които изглеждат просто естетически красиви. Там, където наистина има градоустройствена политика. Там, където наистина се мисли, има улици из Лондон, където не може да си боядисаш входната врата с някакъв друг цвят, който общината може да прецени, че няма да подхожда на цялата улица. Това важи и за дърветата, това важи за облика на целия град. Трябва експерти, трябва мислене, воля. Трябва да се воля. Наистина аз разчитам на новата администрация, която настъпва, нали, да съдейства. За това предаване, за да я притискаме, така да се каже, и да я мотивираме да си върши работа. Сега малко да прехвърля, само за още една минутка, да прехвърля темата към другата част на града. Гребната база. Гребната база е нещо като белите дробове на града. Не, тя нещо, следвало, това си е, там да. Там би следвало да се поема въздуха от Родопите и да влиза към града. За съжаление, там много усилено се застроява. Да. Усилено се застроява. Там има и защитени територии по Натура 2000. Има защитени територии, които трябва да бъдат опазени. Едно време, като дете си спомням, това беше една като Лунгозна, не знам дали е Лунгозна гора, ама там около Марица беше като джунгла. Ние като деца там просто сме играли, там беше страхотно хубаво. Сега тази гора е оставена да се задушава, между другото тя не се прочиства, не се поддържа. Това е една, според мен, умишлена практика, да се унищожава просто и след това и да може да се премахва, защото точно до гората вече се строят огромни сгради. Mm-hmm. Това така е направено, че прекъсва се тази връзка и ако тази тенденция продължи, според мен просто града ще почне да се задушава. Не mm-hmm. говорим за втория гребен канал, това е друга тема. Нали? Там друга също можем тема, да говорим да. Отделно предаване. Но просто посочвам примери, значи прехвърлихме се, бяхме в район Северен зад Санкт-Петербург, бяхме в юбилейния блок в Кючук Париж, минахме през Тракия, сега сме. Виждате ли, драги зрители, за какво говорим? Как града се задушава и се унищожава поради липса на експерти, поради липса на политическа воля, поради липса на обществен натиск, за да бъде запазен този град. Това не е последното ни предаване по тази тема и не за последния път ще видите тези млади хора. Аз си запазвам правото да ги каня и за в бъдеще, по конкретни теми. Добромира всъщност е председател на комисията по градоустройство в град Пловдив и там са много колизиите, за които може да се говори, но това беше днешната ни тема. Искам да им благодаря за този разговор. Ние също. Да благодаря и на зрителите за тяхното активно участие и ви обещавам, че темата ще бъде продължена и скоро тук на този стол, като мой събеседник, вероятно ще бъде или кмета на Пловдив, или заместник кмета, който отговаря и би следвало да отговаря за зелената система, за да може действително темата, която подхванахме, да има едно адекватно продължение и да се поздравим с някакъв успех. До нови срещи, до следваща сряда. Благодаря ви.